Здравейте и добре дошли в Зискаст, аз съм Здравко и днес продължаваме приключението в watchdogs. Миналия път свърших някакви мисийки, трябваше да отключа някакви коли, не стигнах до тях, така че днеска ще продължаваме с другите мисийки, пък за следващия път ще гледам да отключа колите и без това като гледам тая мисия не е в района, в който имам неотключени коли. Така и... Много ме радва нашия... живее в такива като в вагончета за пренасене на стока по море. Мога да се сета как се казах, както и да е. Отиваме, си хванем мисията, господин Пиърс. Тук някъде дали ще може да минем. Ох! Не. Шалко. Мислех, че може да скочи нашето момче. Не? Това ще моля да го пробием? Да, екстра. Така. Изглежда, че трябва да си идем до хотелската стая, където не извика оная гад, дето отдалече се страни. Нашия приятел в кавички е партньор. Малко пушещо моторче, ама шанс. Всеки път като скача на мотор се очудвам колко по-лесно се кара от колите в тази игра. Всичките коли са все едно се качваш на Драгстър Ферари, което дига 200 и не може да завива. Моторите много по-лесно завиват. И ръчната им работи по-добре, и ускорението им работи по-добре, и намаляването на скоростта, и завиването, всичко им работи много по-добре. Ubisoft могат да направят една игра с състезание на мотори, енджина им за каране е перфектен за това. Той си енджин е на драйвер, да, ама... Ох! Добре, мен да играм. Ще вземем пикап. Що мотор го направихме на пастет. Работа ли отиваш? Шанс. Оставил съм ти мотора, може да си идеш на работа, няма страшно. Сега с тактичния пикап. Това не мога да завива. Хората ме харесват. От радиото току-що съобщиха, че хората искат да помагат на Ейдън Пиърс, са доволни от моята работа за спирането на престъпници, което не съм го правил сигурно от 3 години, 4. Миналия път се опитах да спра един, не можах, видявам, взех, че го убих. Това не се счита. Нямам, трябва да измислят някакво... Няма как, може за следващата игра, ако ще правят watchdogs 2, да измислят някаква система, която да те кара наистина да помагаш на хората, да е част от квестовете, да е нещо, което ти дава. Примерно да има някакви скилове, които се отключват само по този начин и са доста добри скилове. Защото така, те сега пак ми даде gang handout да хода, пък аз отивам да си спочвам мисията и няма да спра да хода да се разкарам до gang handout и продължавам си за мисийката. Ясно. Да. Трябва да му вярваме на господин Деймиан. Трябва да намерим втория хакер и той ще пусне се страни. Макар че двамата имате доста еднакви имена. Деймиан, Ейдън. Къде видим тактичната мисия. Ева, бе, намери го за 5 секунди. Я. Лошото момче дойде. Who is she? I don't know. The file's corrupt.
You have any ideas how to make the video play? Не сега за 5 секунди ще го прави. Running a search on your CTOS access. That's what I wanted to talk to you about. See, I don't think he knows about this. He would have bragged. I know him. Who would have bragged? She might be a lead. Or not. Gotta stay a step ahead of him. Are you in trouble? Нашия съдържи се едно е боцнал два бомбона, била на парти и се съвръща. Yeah, he gave that to me. Can you find where that leads? What is all of this? Aiden, answer me. I'm not doing anything until... He took her, Clara. He's using my sister as collateral. Oh my god. The man we traced? Yeah. Damien Brinks. I can't help you. I'm gonna go. We'll talk later, right? After you're done. Ево, да вземе се окаже, че Демиен е баща й. А? Драма. What's happening? Cover your ears. Какъв си ти, бе? Какво искаш от мен, бе? Сте вие, бе? Лоши хора. Много гадове, бе, много... Бягай. Aiden, the motor's fine. Така. Погнаха ли ни вече? Лоши хора. Неутрализирахме някакви хора. Минус някакви други хора. Искате всички... Ей! Подкреплението дойде, мамка ви. Давай, виждам ги, че са на улицата. Почти ме убиха. Къде избягаха? Ето ги. А? Снайперисти ли, бе? Колко снайпериста ми пусна? Она гад ми е викнала други... то определена кола ли има? Или... Да, явно. Арио, жена, влизай! Много гадове, бе! Влизай в колата, жено! They're going to trap us. Ай, трябва да избягам сега. Run away! Run away!
Run away! I run away! Измъкнахме се. Clara, are you okay? Of course I'm not okay. God. Who are you? I don't know how to answer that. Аз съм No place Батман! where we can talk. Here. Сега Демиан ли го организира това? Майка ти, ей. You can't just check out like everyone else. When have I ever done like everyone else? Are we bantering? It's been so long I'm tongue-tied. Savor it, because you're not going to see it again. Lost my network. I need some equipment. Not my concern. You didn't want to work as a team. This is your problem. You figure it out. But do it quick. I need your head in the game. Hey, sweetheart. Your brother wants to talk. Aiden? Jax? Is my baby okay? Нарете племенника, няма страшно жена. Where are you? I don't know. It's cold. I was blindfolded the whole way. Трябва да стигнем къде е до тук. I'm scared, Aiden. I know you are, and I'm getting you out. Look, I know Damien. He's not crazy. He won't hurt you. Just be careful. Не бил откачен. What do you mean? Бе, аз го познавам по-малко време от тебе и знам, че Демиан е изперкал повече от тебе. He's trying to get to me through you. What? Time's up. My God, what did you say to her? The poor girl's in tears. Damien, put her back on. You want to continue this little chat? You follow that IP address and get me something I can use. Да, ще намеря хакера, няма страшно. She's safe. For now. She's somewhere cold. Maybe outdoors. I'll keep her talking and maybe I can find where she is. Може да разбереме. Не вярвам. Кой ги прати тия изроди да ни убият? Не се знае. Ще разбереме скоро. Чакай, завивам тука. Сега отиваме. Айде и куките ма погнах. Хората ме обичат и куките не могат да ме намерят. Нека да видим какво ще ни каже лошото момче. Така. Изтрихме всичко. Имаш си телефона, бе. Още мога да цъкам кил и да хаквам всичко. Няма проблеми, брат. Where's Clara? Be careful, Aiden. Don't pull her into this. Here. Thanks. Those men. Who are they? I don't know. Приятели, дължа им пари. Up on the CTOS search. That's why I wanted to see you. DedSec says that someone else has the system hacked. I took it and I gave it to you. Now, hold on. I didn't give it to anyone. I wouldn't. We need to trust each other. You know what? I don't have time to soothe you, Clara. If you don't trust me, there's nothing I can do. Someone shot up my motel room. My sister's gone and I have nothing. Аз съм виновен. Тук сестрата я няма, мотела кръмнаха, системата ми. Аз съм ти виновен. Ей. Но като гледам, сигурно им е било трудно да направят с голямо деколте и малки цици. Do you know this place? Somewhere near here. Тук си водех жертвите едно време, защото никой не ги чува като викат. At least, that's how the urban legend goes. The bunker? One with access to the entire city? Undetected access. I've done months of research on it.
City planning, zoning documents, things they don't want us to see. There's a blank spot on every map, right over there. Ish. And you've lost your damage deposit on a motel. It's fine. Тия двамата, ако не се опънат до трето действие на играта, в момента сме на второ тепана. Значи това е било отсреща бункера, което контролира всичко и всичко и всичко и всичко. Трябва да се докопаме до достъп на моста. You can do that. You may be my way in. Tobias Frewer. Well, somebody's been on that island recently. His name's Tobias Frewer. Tobias was one of the CTOS pioneers until Bloom fired him. The man is vraiment crazy. Or on drugs. Drama. Maybe both. He lives right near here. There's a homeless camp. He's homeless? He's got an underground shop hidden in there. DedSec goes there for some of the more rare hardware. You can't forget him. He's paranoid and won't talk. I can be persuasive. I'll let you do the talking. You really want this place to be real, don't you? It is real. So you're buying into the legend. Papa used to take me camping in Mont Tremblant. He'd always say we were looking for treasure. I didn't understand then that he was stealing from the cabins. Gold watches, tools. The look on his face when it was something special. Like one time, I found an old rusted coin with a regal emperor. He said it was an ancient Roman coin. Priceless. But he let me keep it. Said it was my door to a magic world, the whole Roman Empire. I guess I am my father's daughter. Stars in my eyes. Well, I hope this bunker's real too. It's real. A gang shootout erupted at the Owl Motel earlier, resulting in a gas main explosion. Значи, девойчето баща е бил крадец, който я водел на да крадне. That's where Tobias runs his shop. Mostly black market junk. Sometimes you can find rare schematics, if you're lucky. И търсим господин Tobias Frewer, който има дистанционно за моста. Значи, хубаво да намерим господин Tobias Frewer или неговите приятели, които могат да ни кажат къде е. Не че нещо, ама нали мога да плувам? Пък и път до там има. Пък мога и да го преплувам това. За какво трябва хора да намеря някакъв? Punk rock chick and then it's closed. He's playing poker. I'll get them to deal me in. Цъка покер нашето момче. Tobias Frewer, къде го търсим? Poker game, huh? Ами къде? Let's see where you're hiding. There we go. Та-та-да, намерихме покера. Hold on, what's this? Someone else is tracking the call. It's got to be fixers. Още някой го търси. О, да, Евалът. Най-вероятно трябва да стигнем до местото преди тия гадове. Господин Tobias Frewer държи ключа за моста. Нашия цъка като бездомник. Значи има магазинче, където продава различни части на различни хора за различни цели. Трябва да избягаме от тия добре. Унищожихме го единия и сега трябва да избягаме от другите мулаверчета.
Това с тръбите е много яко. Не можах да цъкна мост. Щях супер лесно да се отърва от тия. Но така може. Остана една кола само. Психопат на пътя, бягайте хора. Тара! Елиминирахме го. Сега да ходим на покер играта с господин Тобайас Фрюер, който явно работи в бункера. Има дистанционно за моста, което сигурно казвам за 10 път. Трябва да вземем дистанционното от него, за да може да влезнем в бункера, макар че ние може да плуваме. По принцип в тази игра може да се плува. Това пак още един поинтлес, кое заходим да намерим ония, да му вземем дистанционното, да може да си тръгнем моста, нали? Да не се намокрим поне. То в града вали от време на време, така че ние пак се мокрим. Делно и куките ни гонят. Разбрахме малко за миналото на лошото момченце Клара. Нещо такова. Където, вече го казах малко по-подробно, баща е бил крадец на такова, в курорт, майче беше крадец и е влизал в бунгалата на хората, докато са били на плаж на екскурзия наляво надясно са разхождали и ги е обирал с злато, пари, той и е научил на някакви неща. От една страна, добре, че Деймиан не е баща, че как реагира в хотела. Като и казахме, че Деймиан се занимава с нас, искаше да избяга директно. От друга пък е ясно, че може да лъже много добре и е опитен крадец с генетика на крадци в семейството и винаги може да ни прецака, което не се знае. Ама като им гледам как се гледаха, ще се заобичат скоро. Както казах, най-вероятно ще се опънат до трето действие, ние сме на второ в момента, ще им ще стане. За сега трябва да ходим просто на покер срещата с господин Тобайас Фрюер. Едното ми напомня за Arrested Development, за другия Тобайас олигофрен, който знам, Тобайас Фютке. Ако сте го гледали сериалчето. Копахме ли се? Копахме се. Екстра. Ще ходим да поиграем малко покер. Даже мога да се паркирам като бял човек. Така. Ще ходим да поцъкаме малко покер, но това ще е следващия път, тъй като тук мисля да ви оставям за сега. Естествено, надявам се, че видеото ви е харесало. Ако ви е харесало, не забравяйте да го лайкнете, сабскрайбнете за канала и да го шернете. И ще се видим следващия път, когато ще поиграем покер с господин Тобайас Фрюер. Довиждане!